Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Happy Wheels. Първо ниво, което ще играем, се казва Клик Паркур. Играли сме такива клик нива, така че ще бъде доста интересно. Отиваме нагоре. Охо, тук обаче имаме лазер. Първо трябва да го изключим. Така, насам. Бутаме тази ръчка. Изключихме го. Алеле, това сега ще бъде трудно. А, направих го. Така. Опси. Сега нагоре. Връщаме се по асансьорчето. Хайде надолу. И... излитаме. Така. Готови сме. Олеле. Преминахме към второ ниво, където има и ключове. Така, пуждис. Готово. Блъснах го. Тук сега имаме малко домино. Пум. Ключът ще бъде взет от тази топка ли? Точно така. Супер. И GG. Следващото ниво се казва Extreme Jump. Оле-ле. Нуп. Мех. Ще го направим. Про. Хакер. И готово. Пого. Файт. Детето го пазим. Ех. Не успях обаче да го опазя. Та му се не види. Теденце, разкарай този меч. Така, ако не се лъжа, този пич беше с две. Точно така. О, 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 не, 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 не. Добре, успях да се предпазя. Ау, жена с оръжие. Това е лошо. Така, ей, как си знаех. Трябва да се пазим от жените. Видяхте колко коварни могат да бъдат те. Така. Преминах я и сега финиш ли трябва да има? Бос! Дядо Коледа, ти ли си? Точно така. Дядо Коледа като за финал. Хоу, хоу, хоу! Оле-ле! Този обаче разполага с три оръжия. Добре, ще се справим. Двете ги поемам отзад. Тетото той го поема. И сега заедно с дядо Коледа ще завършим тази карта. Време е да убием нашият бос. Имаме няколко неща, които можем да използваме. Така, ако изгасим лампата, какво става? Оу, оу! Някой ме го преби. Оле-ле! Беше размазан. Освен това мога да използвам и бутилката. Оу, право в сърцето. Другото, което мога да използвам е чукът по главата, по компютъра му. Уу, експлодира. Следват химикалки, моливи и такива неща. Ау! Ау! Добре, интересна смърт. Следва телефончето. Как ще го бия с телефон? What? И ще завършим с ножчето, което ще му резне коремчето. Човешка кола? What? Мале колко откачено ниво. Така да се хванем и подтегляме. Естествено жени ще бъдат за гуми. Така. Вау. Как им се щупиха главите, не знам. Емоджи баскетбол. Така. Оле-ле, аз обаче трябва да ги хвърлям на това, понеже нямам сила да откарам до там. О, о, о. За много малко бях. Ей, пак няма да се получавам ядосаното. Хайде, хайде, хайде. Ах, любовта. Любов, влез. Ще плача. Така, езичето трябва да влезе. Ей, сега. О, ето сега. Вкарах един кош. Ще мога ли втори? Нека видим, нека видим. Ех, добре, трябва да влезе. Трябва да влезе. Връщи се нататък. Павно. Павно. Ще го цели отдолу. Добре, върна се. Ще влезе, сигурен съм. Ужас. Добре. И... успях да вкарам само едно емоджи. Еха, от колко време не съм бил Тарзан. Нека се позабавляваме. Назад. Хопала. И... демит. Така, сега,
Трябва да свием крачета. Зарежда се оръдието. Бум! Така. Тук имаме малко умения на червей да покажем. Така. Сега това въже също ще изчезне. Хващам се и... Финиш лайн! Време е за бягство от затвора. Така. Изчезни от пътя ми. Оу, как можех да се предпази от това обаче? А да му се не види. Много гаво са го. Направили. Подарък за рождения ден. Така, аз съм детенцето. И ще карам този як пистов мотор. Оле-ле. А вие, приятели, имате ли си такъв? Така. Тук минаваме през някаква кола. Охо, ще те изпреваря. Довиждане, приятелю. И оу, щупих си ръцете. Време е за покемон битка, като ще се бия срещу Тепик. Това е някаква кръстоска между прасе и нещо друго. Призовавам своя покемон, който е Сниви? Хайде, Сниви. Такъл хим. Пързо. Фраз. Оу, добре. И той ме такълна. Ам, мога ли да използвам това? Това няма да бъде толкова ефективно. Добре, използваме такъл. Отново. Бум. Критикал хит. Боже, почти го утрепах. И той обаче ми вкара кръв. А защо не мога да използвам ето тези атаки? Не знам. Добре. Отново такъл. Бум. И победа. Опа, започваме си на Роб Свинг, като това първото въже изглежда адски дълго. Оле-ле, мале. Добре. Успях да го направя успешно. Сега се хващам за той. Да видим на къде трябва да отида. Ето на сам. Продължаваме. Хвърлям се тук. О, за малко да го фелна. Така. Отново имаме такова въртящо се. Отново на същата посока даже. Пускам се насам. Оле-ле, има умряло дете. Сега два пъти. Това трябва да изчезне. Трябва да гледам да се хвана. Добре. Хванах се и... Финиш лайн! И си забих главата в един от тези шипове. Знаете ли от кога не съм правил спайк фол? Нека го направи от първия път. Така, ще успея ли? О, боже мой, аз съм легенда! What the fuck? Хората, тук ще приключвам с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!